България, късче земя, земя богата и плодородна, невъзможно да бъде обгърната с един поглед. Земя събрала в себе си дух, обичаи, традиции, които живеят в душите на млади и стари. Традиции, тачени от поколения българи, вдъхновяващи цял един народ. Старите хора казват: полей с менче от бистрата изворна вода, лековита, чиста и незаменима. Тая, дето извира от сърцето на земята, извървяла дълъг път през планини и долини, за да достигне до всяка жива душа. Вкусвай от хляба, хранил родителите ти и който ще храни децата ти. Уважавай всяко зрънце, попаднало в него, и труда, с който е бил създаден. След това отпи отруйното вино. Усети аромата, наслади му се, а накрая сведи глава пред величието на всички български обичаи. България, дар Божий, мозайка от занаяти, оживели в златните ръце на всеки българин. Умения, предавани от род на род, пренесени от град в град и запазени във времето като безценна реликва. Тяхната тайна се разкрива единствено извървявайки дългия път на познанието, докосвайки се до святото, съзирайки неговото величие. България, извор на идеи, надежди, четящи се в очите на младите, мечти за светло и чисто бъдеще, жадувано от всяка душа. Какво по-хубаво от това да сбъдваме мечти в собствената си родина, там дето сме расли и копнели, търсили и намерили. А накрая, сглобените парченца от пъзела сме превърнали в картина, огледално на традициите, които тачим, и на народния дух, в който вярваме. България живее, пазена в сърцата и обичана. Слънцето ще гали лицата ни, дъхът ще спира всеки път, щом се докоснем до корените си, а ние самите, децата на земния рай, гордо ще заявим и попитаме: ние сме българи, каква е вашата суперсила?